Здравейте, аз съм Емил Кръстев, на 19 години. Занимавам се с спорт от 6 години, 2 от които на лостове, 4 години в залата. В този клип ще видите част от моят тренировъчен сплит. Той се различава от нормалните сплитове, които са за една или две мускулни групи. Примерно гърди и бицепс, гръб, ръце и така нататък. Мое по-точно е за цялото тяло. Отскоро тренирам така, чувствам се много добре. Във всяко едно упражнение съм концентриран, имам сила, прогресирам. За прогреса започнах отскоро. Всеки ден, всяка тренировка по-точно, си записвам килограмите и така дигам тежести на всяка, ставам все по-силен. Също така и калорийния прием за деня от белтъчини, въглехидрати и мазнини. Всеки ден се следи това нещо и виждам много добри резултати. В момента чистя, готвя се за фотосесия и това е общо взето за мен. Ако има някакви въпроси относно тренировките и храненето, може да ги зададете в коментарите. Ако ви хареса клипа, дайте палец нагоре, споделете го с приятели. Приятно гледане!